Здравейте! Аз съм Нина от Energy Art и днес, както ви обещах, ще направим две важни практики. Практика за изчистване на негативните убеждения и медитация за внасяне в нашето поле на енергията на любов към себе си. Знаете, че за да внесем нещо ново и желано в живота си, трябва да разчистим място. За да имаме по-положителни убеждения за нас самите, трябва да изчистим всичко това, което ни пречи на подсъзнателно ниво. И да махнем всички стари и ненужни убеждения и програми от нашето подсъзнание. Знаете, че в борбата между нашето съзнателно намерение и подсъзнателните ни програми винаги побеждава подсъзнанието. Така е, на съзнателно ниво на нас ни се струва, че знаем много добре какво искам. Мислим, че се обичаме, че заслужаваме, поне горе-долу, и даже правим някакви действия в желаната посока. Но ако в нас има негативни убеждения и програми, които ни казват, че още не сме готови, че още не сме заслужили, че още не сме достатъчно достойни, познайте, няма да получим това, към което се стремим съзнателно. Има най-различни методи, с които могат да се променят програми в подсъзнанието, като се започне от класическата психоанализа и се стигне до различните техники от енергийната психология. Но това, което аз ви предлагам в момента, може да се счита за една тясно специализирана част от енергийната медицина. Предимството на този метод е, че резултатите са доста бързи и че можем да продължим процеса лесно и спокойно в домашни условия сами. А как, ще ви кажа по-късно. Сега, преди да преминем към тази практика, е хубаво да си помислим какво ни пречи конкретно на нас. Какви мисли и убеждения се въртят в главата ни, които ни пречат да обичаме себе си и да срещнем подходящия за нас партньор. На пръв поглед ние си мислим, че нищо не ни пречи. Ние сме готови за любовта, чакаме я, търсим я, оглеждаме се, но ето няма подходящи мъже. Това не е вярно. Ако бяхте готови за любовта, щяхте вече да я имате. Съжалявам. Така, това, че много я искаме, изобщо не означава, че сме готови. Когато сме готови, тя ще се появи, бъдете сигурни в това. Така, сега помислете си, всяка от вас, за някакви конкретни лично нейни неща, които ги пречат, и ги запишете на единия лист, който сте си приготвили от вчера. Аз ще ви помогна с някакви общи такива негативни убеждения, но всяко от вас има и специфични. Например, споделяте ли вярвания от сорта: не съм достатъчно млада и красива, няма свестни мъже, нямам достатъчно пари и за това не мога да привлека мъж. Всички мъже, които си заслужават усилията, вече са заети. Сигурно не ми е писано да имам любовна връзка. Аз винаги се провалям. На мен ми се падат само неподходящи мъже. Сигурно и този ще избяга. Винаги става така. Аз не мога да привличам мъжете. Нямам вродени способности. Не е нужно да ви давам повече примери. Ясно е, че с такава нагласа нищо хубаво няма да привлечем в живота си. Бъдете честни със себе си, минавали ли са ви подобни мисли? Ако не, сигурно имате други, които са не по-добре от тези. А когато си казвате някакво положително твърдение, например, аз привличам подходящи мъже и си избирам този, когато аз реша, какво следва? Казвате ли си веднага: да, бе, да, как ли пък не?
Може би си мислите съзнателно, повтаряте си някакви хубави убеждения, които искате да се сбъднат. Само че това убеждение няма да се изпълни, докато в нас има противоположна нагласа, която ни казва, че това не е вярно. Че това не е истината за нас. Значи, днес дойде момента да промениме тази истина, в кавички, истина за нас. Давам ви още една минута да донапишете своите убеждения и след това ще се преместим в ателието на Energy, където аз ще ви покажа какво да правите и как ще проведем практиката с боите или фломастерите и хартията, която сте си приготвили. Готови ли сте? Аз съм вече готова. Сега сме в ателието и съм приготвила да ви покажа какво да направите. Ако вижте какво ще ви покажа и след това може да спрете и да го направите сами за себе си. Аз съм приготвила маслени бои и малко по-голям лист хартия, за да се вижда по-добре. Ето така, сега прочитаме си какво сме записали, кои са нашите негативни убеждения, които ще изчистваме. И започваме, независимо дали с шпакла, с четка или с фломастер. Просто с намерението да ги изхвърлим от нас. Започваме с цветовете и мажем както ни дойде. С много хъс, с много ярост. Това е нещо, което въобще не ни трябва. Не искам повече в моя живот такива неща. Не, не и не. И не. Изхвърляме, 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 изхвърляме. С повече хъс, с повече сила, с повече енергия. Това за мен вече приключва. Тези убеждения вече не са верни за мен. Готови ли сте? Как се чувствате сега? Усещате ли облегчение, сякаш огромен товар се е смъкнал от плещите ви? Вероятно се чувствате изморени. Това е съвсем логично, тъй като току-що съвършено. Сега, когато вече сме завършили нашата работа, какво да направим с тази грозна картина, поела всичките ни негативи? Ето какво. Просто я смачкваме. Няма го вече. И изхвърлим. А сега, както сме спокойни, отпуснати, леко изморени, ще продължим нашата работа с втората практика, с медитацията, с картината "Аз обичам себе си". На мястото, където току-що бяха тези негативни и пречещини убеждения, ще продължим, като внесем в нас друга енергия, която искаме, енергията на любовта.
И ето, че стигнахме до най-важната, най-желаната част от днешното видео. Медитацията с картината "Аз обичам себе си и живота ми е изпълнен с любов". Какво трябва да направите сега? Гледайте картината, усетете енергията, идваща от картината. Ще се почувствате спокойни, леки, радостни, обнадеждени и изпълнени с вяра, че всички хубави неща са възможни за вас. Това, което трябва да си кажете, е следното. Приемам енергията на любовта към себе си в моето поле и позволявам да се прояви в живота ми по най-добрия начин за мен. След това вече не мислите нищо, просто стоите спокойно и съзерцавате картината и усещате енергията.
радостни, леки, спокойни. Знам, че сега се чувствате щастливи. Опитайте се да запазите това чувство по-дълго в себе си. Но за да стане трайно ваше притежание, тази емоция, тази енергия, е необходимо да работите с картината ежедневно някакво количество време. Не знам на кой колко му трябва, но процесът трябва да продължи, за да стане стабилен и траен. И когато вие обичате себе си и знаете, че заслужавате любовта, просто така, без никаква причина друга, познайте какви отношения ще привлечете. Познахте. А сега очаквайте утрешното видео, където ще разгледаме ситуацията с привличането на подходящия за нас мъж в живота ни. Ще видим кои мъже са подходящи, къде се намират те и, разбира се, при какви условия можем да го срещнем, и ще направим медитация с картината за любов и партньорство, която ще ни даде нужната енергия, за да привлечем любовта и партньорството. А сега желая ви прекрасен ден и до скоро!